стотици хиляди, абсолютно убеден в това, го казвам и уверен, в това да могат да се усмихнат, да могат да станат, да се погледнат в огледалото и да кажат: аз мога, аз ще успея, аз ще направя онова, което трябва, за да мога да бъда щастлив. Желая щастието на всеки един, а сега е изписан личният ми телефон, мили хора. Вижте го, запишете си го и смело звънете, за да се виждаме петък и събота или да работим от разстояние чрез пратка. Добър ден и здравейте! Добър ден, Мартинчо! Много се радвам, че успяхте да се свържете. Кой се обажда? Пенка се обажда. Пенка. Добре, мила Пенка, слушам. 13 януари. Да. 59-та. 13 януари 59-та. Ти ли си най-възрастната, мила? Не, Костадин ще ти кажа сега. Дай ми Костадин датата, да. 1 септември 47-ма. Как се казва майка му? Ненка. Ненка. Да, тя е починала. Знам, че е починала. Няма как да не е починала. Лека пръст да бъде на всички. Други да ви кажа. Други не. Няма нужда. Няма нужда. Днешният обред се работи с най-възрастния. Той ще, като се изчисти най-възрастния, семейството дава. Мила, обаче тук при теб, за съжаление, не се получи добро изгаряне, което означава, че все още има негативно влияние и някаква лоша сила в дома ви и към семейството ви. Абсолютно мога да ти покажа при другите как всичко става на пепел, но при теб, за съжаление, остана, ето го, не знам дали се вижда добре, не можа да изгори, което веднага дава сигнал и знак, че нещата при вас не са както трябва. Тоест, трябва да се направят ритуали, за да може да се почувствате още по-добре. Сега, чрез специална билка, арабска, ще направя още нещо за теб сега. Мислете само положително и хубаво, когато се свързвате с мен, за да може това като енергия да стигне до вас. Така, мила, остава. Имам така усещане, че трябва задължително да те чуя след предаването. Да, не сме работили с телефон. Айде, искам да те чуя. Трябва да се направи още един ритуал и задължително арабската вълшебна защита 6-степенна. Трябва да я има в дома ти. Побързайте, защото хората, които поръчаха, аз работя само по поръчки на арабски защити. Ще те помоля да се чуем след предаването.